Мащабен протест в центъра на София и засилени мерки за сигурност. Какво откриха полицаите при проверките и реакцията на проверяваните? Нещата, които намерихме, част от тях са доста, така, според мен, обезпокояващи при евентуално тяхно използване. Извадиха ми нещата на улицата. Една жена беше, тя още като ме видя отдалеч си сложи ръкавиците. Някакъв нож да не изкочи от тука ме пита. И накрая видя кълъв за очила и каза: слагайте очилата, че ще има много газ. Ако изборите бяха днес, 5 партии влизат в парламента, ГЕРБ и БСП с минимална разлика. От днес започна телевизионната академия на БНТ. Студенти от 6-то университета ще се обучават от водещи професионалисти в националната медия. По света и у нас 18 започва Добър вечер. 64 дни на антиправителствени протести. Вече 10-ти час продължава обявеното днес Велико народно въстание 2 около парламента. Засилени са мерките за сигурност в района. 6 души са задържани на пропускателните пунктове. Днешните демонстрации преминават без инциденти и напрежение до момента. Сега от площад Независимост включваме Александър Марков. Добър вечер. Здравейте! 64-тият антиправителствен протест под наслов Велико народно въстание 2 продължава без инциденти, напрежение, както ти каза. Исканията остават същите. Оставката на правителството на главния прокурор и предсрочни избори. И протестиращи, и полиция призоваха хората, идващи на площада, да се разграничат от провокатори. На целта бяха изградени няколко полицейски филтроващи пункта, на където биват проверявани раниците на хората за наличие на опасни предмети. Самите протестиращи опънаха специална бяло-червена лента пред органите на реда, така че никога няма досег с тях. Докато депутатите заседаваха вътре в сградата на Народното събрание, а протеста навън продължаваше през днешния ден, полицията извърши претърсване на района около Народния театър и в специални шахти в градинката пред Народния театър открити бяха намерени бутилки пълни с запалими течности и метални прътове, дори самурайски меч. 6 души бяха задържани по КПП-тата на полицията, 3 за наличие на опасни предмети, 2, които не са имали документи, и 1, който е бил обявен за издирване. Как премина протеста до момента? Вижте в репортажа на Тихомиринат. Още в 7 сутринта сградата на Народното събрание беше обградена от полиция. Час по-късно започна претърсване в градинката пред Народния театър за опасни предмети. Претърсваха се храсти, кофи, забукук и шахти. От МВР заявиха, че са намерени метални тръби, дървени пръти, 2 ножа, бойна прашка, както и 10 литрова туба с неустановена течност с остра миризма. Открита е и чанта пълна с бутилки с течности с различен цвят. Нещата, които намерихме, част от тях са доста, така, според мен, обезпокояващи при евентуално тяхно използване. Намерени са и чували с камъни. Тепърва ще се проверяват записите от охранителните камери в района, за да се установи кой е оставил предметите в градската градина. Камъните, които намерихме като сформирана някаква сериозна купчина, изкрити в храсти така дълбоко, може да предположим, че са оставени с някаква цел. Някои лоши хора искат нещо да се случи до вечера. Протестиращите също бяха проверявани от полицията, за да се избегне внасянето на опасни предмети. Извадиха ми нещата на улицата. Една жена беше, тя още като ме видя отдалеч си сложи ръкавиците. Някакъв нож да не изкочи от тука ме пита. Накрая видя кълъв за очила и каза: слагайте очилата, че ще има много газ. Всичко е нормално. Уважавам работата на полицаите. Сблъсъците бяха провокирани от хора, които не бяха тук да протестират, а именно с целта да провокират тези сблъсъци. Надявам се полицията този път малко по-добре да свърши работата, да ги идентифицира и да ги изолира по-рано. От СДВР заявиха, че са готови да реагират при всеки един опит за провокация. Протестът тук тази вечер ще продължи до 23.30, а иначе по-рано днес съда освободи всички задържани от големия протест на 2 септември. Благодаря ти, Александре, за включването. Освен граждани от цялата страна на протеста днес, имаше представители на неправителствени организации и различни политически партии. Те подкрепиха исканията на демонстрантите за оставки на министър-председателя Бойко Борисов и главния прокурор Иван Гешев.
Вместо да влязат в пленарна зала, част от депутатите на БСП се присъединиха към протеста пред парламента. Демонстрира се пълна липса на чуваемост, бих казал безочие от страна на управляващото мнозинство спрямо справедливите искания на протеста. Вместо да си подадат оставката, сипят обиди към всички, които са се осмелили да им кажат, че така повече не може. Много са причините за разделението в обществото, коментира Тома Биков на влизане в Народното събрание. За съжаление, те първа трябва да ще се справяме с това и те първа ще плащаме цената на това нещо. Ние сме свикнали да работим и така. Винаги изхода от такава ситуация е сядане на масата и разговори. Предложенията, които прави премиера и които прави правителството, както и управляващото мнозинство, очевидно не се приемат от една част от протестиращите. От БСП потвърдиха, че ще влязат в зала само за разглеждане на изборните закони. Според Майя Манолова обаче, промени в изборния кодекс не са необходими, за да се реализира машинно гласуване. ГЕРБ се опитват да осъществят един атентат, буквално атентат върху честността на вота, с опита да удължат изборния ден до 48 часа, т.е. да се гласува 2 дни и една нощ. През нощта депутати отново като турбалани да се разнасят с чували, да възкръснат мъртви души от списъците, които да гласуват. Искаме реформа на прокуратурата, искаме да спрат измененията на изборния кодекс по начина, по който ГЕРБ ги правят, защото сме много притеснени, че отново подготвят технически да получат надмощи над изборите, подготвят възможността за манипулация. Министър-председателят от 94-та година Рене Тенджова също дойде на протеста, за да поиска оставката на премиера Борисов. Борисов трябва да дойде на улицата, защото тук са били мафиотите, хазартеджиите, да дойде да се среща с тях. Той обича такива срещи. На протеста присъства и Румен Петков от АБВ. Президентът Румен Радев написа в профила си във Фейсбук, че масовият протест принадлежи на всички граждани. По думите му, на площадите днес не е мафията, а българският народ, който е твърдо решен да си върне държавата. Държавният глава призова хората да не се поддават на провокации и отбеляза, че насилието между власт и граждани няма място в бъдещето, за което всички почтени хора се борят. Промяната е неизбежна, допълни Радев, а всяко упорство на управляващите само задълбочава кризата. Социологическо изследване за нагласите на българите към протестите и политическите партии, както и необходимост от промяна на Конституцията, изготви тренд, поръчано и финансирано от вестник 24 часа. 62% от анкетираните подкрепят протестите с искане за оставка на правителството и главния прокурор. 30% не ги подкрепят, а 8% не могат да преценят. Според 42% от българите, протестите няма да доведат до оставка на правителството. На обратното мнение са 1/3 от анкетираните. Има ли нужда от нова конституция? 37% от българите са отговорили на въпроса с не. 29% смятат, че България има нужда от нов основен закон, а 34% не могът да преценят. 5 партии влизат в парламента, ако изборите бяха днес. ГЕРБ, БСП, Има такъв народ на Слави Трифонов, ДПС и Демократична България. Формацията около Майя Манолова и Обединени патриоти запазват шансове за представителство в следващото народно събрание. Изследването е направено в периода 29 август, 5 септември, чрез интервю лице в лице. Анкетирани са 1008 пълнолетни българи. Европейската комисия няма конкретна дата за окончателно прекратяване на механизма за сътрудничество и проверка за България. Това стана ясно днес от изказване на заместник-председателя на Еврокомисията Вера Юрова в Европарламента. Тя беше изслушана в комисията за граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи за състоянието на механизма. Според нея наблюдението върху България продължава в рамките на новия механизъм на Брюксел за мониторинг на върховенството на закона във всички държави членки. Сега напряката ни скайп линия е Деси Апостолова. Деси, здравей! Какво още каза комисар Юрова и какви бяха реакциите на евродепутатите?
Здравейте от Брюксел. Днешната дискусия за мониторинга, за механизма за сътрудничество и наблюдение се превърна в по-широка дискусия за сегашната ситуация в България. Това, което стана ясно от думите на Юрова, е, че действително механизмът все още на практика не е отпаднал. Тя няма точна дата за това, както самата тя се изрази. Но пък Еврокомисията продължава да следи какво се случва в България в рамките на новия механизъм. Първият доклад по него трябва да бъде представен на 23 септември. Доста критики се чуха от страна на европейски депутати от различни политически партии, от различни държави по отношение на случващото се в България. Някои от тях защитиха тезата, че механизмът върху България и Румъния трябва да остане. Какво каза още Юрова и българските евродепутати? Чуйте! Виждам много усилия за продължаване на реформите и приемане на законите според нашите препоръки и препоръките на Съвета на Европа. Ще продължим диалога и мониторинга, понеже това е основното нещо. И в точното време, когато се постигне достатъчен напредък, механизмът за сътрудничество и проверка може и трябва да бъде прекратен. Българските граждани са европейски граждани. И в момента те се борят за европейския път на страната, в която живеят. За съжаление, собственото им правителство отказва да ги чуе. Надявам се, вие да ги чуете. Надявам се, че Европейската комисия ще избере европейските принципи и няма да се скрие за дребната политическа математика. Днес е време Европейската комисия да избере кое е по-скъпо. Демокрацията, българската демокрация или господин Борисов. Този механизъм винаги е бил възприеман двояко. На първо място, защото той показва своята неефективност и дискриминационност. И казвам веднага защо. От една страна той се прилага само спрямо от две държави. От друга страна, справедливата логика изисква да има последващи конкретни мерки. Предлагат се също промени, с които да се увеличи отчетността на главния прокурор. Така ще се изпълнят и конкретните препоръки на Венецианската комисия. Разбира се, за да бъдат завършени реформите в Конституцията, е важно всички политически партии да участват в дискусиите и да подкрепят промените. Новата ядрена централа може да не е в Белене, изненадващо обяви министърът на енергетиката Теменужка Петкова, която присъства на представянето на енергиен анализ от КНСБ. По думите и вече е готов проект на нова енергийна стратегия на България до 2030 година. В нея не е предвидено да бъдат спирани въглищните централи. Синдикатите от своя страна поискаха решение за големите дългове в енергетиката. Вижте още в репортажа. България се нуждае от нови ядрени мощности, но може да не бъде довършена АЕЦ Белене. Там говорим за необходимост за въвеждане в експлоатация на нова ядрена мощност след 2030 година, която ще бъде от 2000 мегавата. Не е казано къде. Скептични за изграждането на централата са и синдикатите. Аз съм известен скептик, че ще имаме АЕЦ Белене в следващите години по една основна причина. Че както искаме, ние искаме естествено изцяло на пазарен принцип, сметката много трудно ще излезе на който трябва да инвестира. Министърът обясни, че е готов проекта на нова енергийна стратегия на България, но тепърва той ще бъде дискутиран. Документът обаче в никакъв случай не предвижда закриване на въглищните централи. Такова изискване няма и от Брюксел, въпреки зелената сделка. Трябва със сигурност да кажем и хората да знаете, че в нито един документ на Европейския съюз, нито една директива, няма да види текст, от който да става ясно, че датата Х, Y и Z трябва да бъдат затворени въглищните централи. От КНСБ поискаха и повече гаранции както за работещите в сектора, така и за справяне с натрупаните над 4 милиарда лева в държавната енергетика. 122 са новите случаи на заразени с коронавирус през последното денонощие. Направени са 5145 PCR теста. Това означава, че около 2,4% от изследваните са с COVID-19, което е спад в сравнение с последните дни. 753 пациенти са в болница, 60 са в интензивни отделения. Още 177 са се излекували от болестта, а смъртните случаи са 9.
И за финал да ви кажа, че Телевизионната академия на БНТ посрещна първия си випуск. 121 студенти от 6 университета ще се обучават от водещи професионалисти в националната медия. Първата среща на младите таланти с техните ментори беше в обновеното трето студио на БНТ. Телевизионната академия ще даде възможност на студентите да придобият практически опит и да се докоснат отблизо до магията на телевизията. Най-добрите сред тях могат да продължат професионалния си път при нас. Телевизионната академия трябваше да започне през март, но епидемията заради коронавируса отложи старта и с няколко месеца. Още актуална информация вижте на сайта bntnews.bg, на мобилното приложение BNT News и на страницата на Посвета и у нас във Facebook. Следва предаването още от деня с водеща Делина Радева. Довиждане!